В България се разхождат много бедни милионери. Те не осъзнават, че са милионери. Аз в момента там имам, имам 20 апартамента. В момента цените са точно двойни. В момента се продава на 1200-1300. Вчера бях с един мой приятел, ходихме да караме сноуборд. Неговата компания е оценена на 70 милиона евро. Той ме попита на къде ще пазара юг. Казах му, виж, не знам, но нека да те попитам аз имам въпрос колко данъци платим миналата година. И по този начин, в крайна сметка, напълно легално, може да не плащаме данъци, напълно легално и държавата да е радостна от това нещо. Моята експозиция непрекъснато расте, аз имам милиони в кредити. Идеята тук е аз никога да не ги върна. Добре дошли в подкаста на Различния брокер. Както се пошегувахме преди началото на епизода, по принцип съм неприятен за гледане, днес ще бъде неприятен за слушане. Съжалявам за гласа ми, ще компенсирам като оставя гости ми да говори малко повече. Няма да го представям, защото не знам какво да кажа за него. Юли, вкарай се в рамка, в която ти желаеш. Ами, давай да започваме, няма как да се вкарам в рамка. Добре дошли, добре дошли на, на всички. Казвам, защото нали, който следи, е виждал в някакво твое участие в подкасти. И там М -м. може да види в различна светлина. Да. Човека, който кара мотори, човека, който дава бизнес, съвети за бизнеса, да. Тук днеска ще говорим за инвестициите в имоти. И затова казвам, нали, защото ни добрите търговци сме шизофреници. Днеска сме в една светлина, а утре сме в друга. Виж, аз съм в една много интересна позиция, защото аз съм между експертите и свръхуспешните хора. Огромна част от хората в моето обкръжение имат огромни бизнеси и са инвеститори наистина от много голям мащаб но те не споделят много често тези знания с широката публика. И в другата крайност са хората, които споделят всячески знания, но не са минали по пътя и не са направили нещата. Така че аз имам много м интересна гледна точка, защото аз от една страна, огромна част от приятелите ми имат бизнеси за много-много-много милиони, огромни бизнеси. Но пък аз винаги много съм се кефил да споделям това, което правя. Така че при мен интересното е, че аз съм във всички сфери. По-малко аз разбирам хората, които те първа започват, стартират и искат чрез продаване на знания да изкарат пари. Разбирам и хората, които имат огромни бизнеси и не им се занимава да, да. се обясняват да. и да споделят. И аз съм там някъде по средата, което ми е много готина позиция. И аз винаги съм бил в а, такава позиция, където за мен е било много важно да съм в среда от супер успешни хора и едновременно с това да достигам и до масите, защото там всъщност е пулса на възможностите. Да, а средата е изключително важна, защото, както казват в повечето книги, ти си средно аритметично на петте човека, с които точно прекарваш най-много време. Джим Рон, точно да, така. Да. А в света на имотите, според мен, си достигнал доста високо ниво. Защото минали, зависи с кой ме сравняваш? Еми, с средностатистическия български инвеститор. Защото да. миналата седмица получих СМС. Средностатистическия български инвеститор има по-малко от два имота. Да речем, тия, които имат от 3 до 10. Да. Да. Okay. И, и смятам, че спрямо този тип инвеститори. С на по-високо ниво, защото миналата седмица получих известие за първа копка на новата ти сграда. Да. Ако искаш, може да разкажеш а, за този проект малко, а след това аз ще задам някои въпроси спрямо различни типови инвестиции в Европа. Okay. Ами, от известно време започнахме да строим, като не строя аз, строя с партньори, да, да. и интересното нещо при мен е, че аз работя с хора. Имам много добри приятели, които са ми партньори. Uh, всъщност човека, който ни свърза и благодарение на който съм се да, който Поздълени, ми препоръча uh, теб. Ние с Христо се познаваме от 25 години и той ми е кум, uh, най-добри приятели да. сме и общо взето благодарение на него и други хора като него, огромна част от успеха ми дължа всъщност на тези хора. Защото аз съм заобиколен от много готини хора, които, с които заедно правим Но, неща. Колективният гений. Точно така. И реално погледнато, преди, вече не знам, една, две седмици, три, вече ми се глуят малко дните, направихме първа копка в Люлин, строим там сграда, като там съм с друг мой добър приятел и партньор, Николай Пълнов от Arteimo. Да. И общо взето, при имотите. Започнахме да взимаме парцели, започнахме да строим на обещетения, като там има четири основни стъпки. Първата стъпка е да намериш много добра оферта. Втората стъпка е да намериш финансиране за тази оферта, да намериш парите. Третата стъпка е да построиш сградата. И четвърта стъпка е да продадеш сградата. Така да. че ние си разделяме. Сегментите. Да, точно така. И се вижда кой в какво е добър. Това нещо веднага се вижда, като аз съм доста добре с финансирането, понеже познавам много хора, работя с банки, взимам кредити, имам големи кредитни експозиции, също така при продажбите, аз не е разбирам от строителство, да. за това нещо използвам партньори, също така с партньори има хора, които намират много добри сделки. В едното твое обучение за недвижими имоти втория сегмент беше а, твоите приятели за успех. Да, да. И... Най-вероятно, част от тях участват и във всички тия процеси, за които говориш. О, да, да, аз изключително много разчитам на средата и ние си помагаме. Ние сме групичка от хора, които си помагаме, и те нещата са на нива. В, в истинското ядро сме трима човека, където общо взето, там дори не трябва да си говорим. Там С... е ясно, там е ясно, какво, какво се случва, след което. Това нещо пораства на следващото ниво и там сме около 20 на човека, които сме доста близки и инвестираме заедно. Не само в а, имоти, в различни неща, в бизнес и в акции, в различни неща, си имаме една вътрешна среда. След това това нещо пораства до менторската ми програма, която е платен продукт и там сме 100 човека, което е буквално разширеното ми семейство. И в тази да. програма аз поделям сделките ми в Capital Residence на Централна гара проекта още в самото начало, когато взимахме на 585 евро на квадрат с пълно ДДС, точно преди две години, между другото на 22 март, споделих това в менторската ми програма. Сега цени хората... за Ямбо. Ами сега искам да ти кажа какво случва. Там аз в момента там имам, а, имам 20 апартамента и в момента цените са точно двойни. В момента се продава на 1200-1300 като аз съм дал само 30% от да. парите до сега. Ако ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, ако живеете в чужбина или имате повече от един имот, който отдавате под наем, ако предстои да станете наемател или наемодател на пазара на найеми, може да се възползвате от безплатните консултации, които ви предлагам, за да можете да тръгнете по пътя към най-добрата сделка. Ако ще купувате имот с кредит, възползвайте се от кредитните консултации, които мога да ви предложа, или рефинансирайте вашия стар кредит при възможно най-добри условия. И в същото време ти може да с тристранно споразумение да излезеш и да, да акумулираш цялата печалба. Ако искам, мога да направя така, че ако продам 10 апартамента, другите 10 да са ми безплатни. Да. И Това всъщност е красивото нещо при имотите, защото имотите създават възможност, но за това нещо трябва човек да има и работиш бизнес, което е по-дълга тема. Според тебе кога е времето да почнеш да задържаш имоти? Защото, нали, ако в момента имаш 20. Продадеш 10, излезеш 0 на 0, останалите 10 са печалба. Mm -hmm. Вариант 1, излезеш от печалбата mm -hmm. и, и пак инвестираш с нея. Работиш с парите. Или вариант 2, почваш да задържаш имоти, които всъщност могат да увеличат кредитната експозиция. Да, това е добър въпрос. Първите, първите 10 години правих първото, защото не знаех какво правя. Аз с имоти се занимавам от 16 години, между другото, 23 години се занимавам с имоти, като в началото. Започнах да управлявам имоти на родителите ми. И, и тук някои хора казват, да, то ти е било лесно, вашите имат имоти. Наследствените имоти в България са супер много. И всеки под някаква форма има наследствен имот. Независимо дали ще е апартамент, мазе, таван, нива, гора, повечето хора не си правят труда да, да, да проучат, че имат нещо. И казват, там, там е земя, ама те нищо не струват. Как знаеш, че нищо не струват, ако не си го проучил? Така че това е много важно човек да разбере. В България, България се разхождат много бедни милионери. Те не осъзнават, че са милионери. Имам, имам един клиент, който той живее в 170 квадрата апартамент в центъра близо до Жълтите Павета и има доста прилична заплата и много иска да започне да инвестира, но не знае как. И всъщност като седнахме и заедно с моята кредитна консултантка Петрана, Направихме една много проста елементарна сметка, че той може да вземе 1 милион ипотека. лева да, с ипотека на под 3% лихва. И всъщност точно толкова струваха 20-те ми апартамента на Capital Residence. Милиони 50 хиляди лева. Да. Това са 20 едностайни апартамента. И ако направи препродажба и излезе, може да направи милион печалба. И след като му казах това нещо нали, него му от неизвестно време, изобщо да се освести и първо го отрече и каза това са някакви тинтири минтири, но това е вече когато човек разбира риска, отговора на въпроса ти е свързан с две неща. Първо, какво искаш, защото някои хора искат пасивен доход да не се да. занимават толкова, да. други хора искат по-голям капитал, трети хора искат някакъв базов капитал и да си гледат кефа и да си гледат живота, много е важно кой какво иска, защото и това е основополагащото на всяка стратегия. Ако не знаем какво искаме, ако нямаме яснота, нищо не правим. Знаеш ли какво чуят 90% от хората, като им кажеш инвестиция в имот? Купи и дай под найем. Това, това ти оказвам, защото аз съм от 10 години в бизнеса mm -hmm. с имоти. Mm -hmm. И за тези 10 години съм имал удоволствието да говоря с хиляди хора. Da. И като кажа, що не помислиш за инвестиция в имоти? А, да давам под найем за 400 лева. Виж, това всъщност е предимство когато хората не разбират нещо, има, има, два вида подход. За да довърша предишното нещо, да. второто нещо е нашата финансова грамотност. Колкото сме по-финансово грамотни, толкова повече разбираме, че не трябва да чакаш за да купиш имот, а трябва да купиш имот и да чакаш. Да. Но това е свързано с финансова грамотност, това е свързано с разбиране на законите. В България законите са писани буквално, за да имаш имот и работиш бизнес. И това е красиво. И когато човек разбере това нещо, че когато има работещ легален бизнес, който изкарва хубави пари, и когато знае как да инвестира в имоти, и когато знае как да използва и банките, тогава става един триъгълник, в който се случват много красиви неща. Но за това нещо човек трябва много често да си мине през по пътя. Това, което правя аз и в програмите ми, аз обучавам хората, за да могат да не правят грешките, които аз съм направил. Защото аз за тези 23 години минах през абсолютно всичките пти. От това да сменям а, на реостата и нагревателя на бойлера, до това да сменям туалетни, до това и аз да си да мисля само за възвръщаемостта от найем, което е само едно от перата. Имам много други пера. Мога да ти дам един пример. Да кажем. Ти си консултант. И нека просто за примера, да предположим, че нямаш никакви разходи. Ти консултираш хората по дадена тема, нямаш никакви разходи, просто за да е лесен пример. Правиш 120 000 лева. От тези 120 000 лева, 20 000 лева, една шеста е ДДС-то. 20 000 лева. Да. От тези 100 000 лева, които остават, 10% е данък печалва. Стават 90 000 лева. Ако освояваш парите през заплата, а, извинявай, през дивиденд не през заплата, има още 4500 лева, 5% да. Да. дивиденд. И накрая оставаш в джоба с 85 500 лева, които като физическо лице можеш да си харчиш, да си правиш каквото как искаш, напълно законно. Супер! Това са 34 500 лева към държавата. Ако нямаш разходи, да. Ако намериш двустаен апартамент, чиято пазарна стойност е 150 000 лева, ако успееш да го намериш 20% по-ефтино за 120 000 лева, за парите, които си генерирал от продажби в бизнеса ти, и ако купиш този имот, което не е разход за фирмата, това е придобиване на актив за фирмата, и след това ако заложиш този имот, който е на пазарна оценка 150 хиляди на 120 хиляди на 80% финансирано от банката, плащаш точно нула данъци, защото върху кредита няма данъци. И когато направиш това нещо, ти директно печелиш 34 500 лева, които после през найемите, ако найема е 500 лева, начисляваш ДДС на найема, става 600 лева и ти изплащаш всеки месец на държавата 100 лева. Продължава на 15-16 години, в зависимост каква ти е доходността от найема. Държавата ти помага, дава ти буквално като безлихвен заем, кредит с ддс -то. да. банката ти помага, всички ти помагат. И не плащаш данъци. И хората непрекъснато, знаеш какво ме питат? Не, точно. Те ме питат, а, на къде ще отидат цените на имотите? Истината е, че не знам. Истината е, че никой не знае. Никой. Всеки, който казва на къде ще отидат цените, той той до толкова не знае какво. Той е става... от отговора си. Okay, Окей, това, това е друга причина, да. която, да, да, съгласен съм. Ние не знаем, аз нямам кристална топка. Колкото и да си опитен, може да направиш грешки. Аз непрекъсто правя грешки. Обаче, вчера бях с един мой приятел, ходихме да караме сноуборд Неговата компания оценена е на 70 милиона евро. И аз го попитах друго прощо, той също ме попита. Той, той не е толкова навътре в емоциите, да. и той ме попита, ма къде ще от пазара Юг? Бяхме заедно, да. той искаше получи да получи така вътрешна информация, да, аз му да. казах, виж човек, не знам, много готин човек, виж човек, има софтуерна компания, казах му, виж не знам, но нека те попитам аз имам въпрос, колко данъци плати миналата година? И, и сметнахме тези данъци в двустайни апартаменти и аз накрая, когато го попитах, ти какво предпочиташ? Да знаеш отговора на къде ще отиде пазара, дали ще отиде 10% нагоре надолу, 20, 30, 50%? да. да или искаш да имаш едни 50 двустайни апартамента, кое би предпочел? И той каза, ми, човек, наречи ме глупав, ще взема апартаментите. И точно това е другото нещо. Данъците. Данъците са огромно перо и има две неща сигурни. ще, ще умрем и другото и са ще си данъците. данъците. Точно така. Така че, не ако имате работещ бизнес, ако този бизнес е изкарал Печалба. а, 1 милион, 2 милион, 3 да. милион, 200 хиляди, 50 хиляди, ние плащаме данъци. Когато минем през имотите, може да направим така, че да използваме тези данъци. Нас държавата не ги подарява, тя ни дава да ги използваме и по този начин, в крайна сметка, напълно легално, може да не плащаме данъци, напълно легално и държавата да е радостна от това нещо, защото ние развиваме цялата инфраструктура, ние осигуряваме, аз и моите партньори, ние осигуряваме място, на което човек да отгледа семейството си, децата си, покрив над главата си и държавата иска това нещо. Тя иска да има предприемачи. Въпрос повечето хора, според мен, не го правят това нещо, водени от три основни причини. Едната е страх, втората е липса на информация, третата е липса на доверен екип, с който да работят. Според тебе, кое, кое е повече в превес? Защото, според мен е... Според мен е само първата. Страха. Да, защото информация има много. А, имам книга за имоти, която струва 18 лева. Имам програма за имоти, предполагам си я взел, която струва 100 лева. Имам предвид, нямаме оправдание, където Не. да кажем, има липса на информация. Няма. В момента има толкова много информация. Има примери в момента, хората гледат напълно безплатно подкаст, с който, ако някой човек в момента има бизнес и миналата година е платил 200-300 хиляди лева в данъци, в момента от този Ще подкаст скат, напълно безплатно. Той печели едни два двустайни апартамента. Да. Еми, колко да няма информация? Информация има. Това, което няма, е желание. И знаеш ли, преди аз се дразнах на това нещо, как, как хората нямат желание? А сега го разгледам от друга гледна точка. Това е огромна възможност. Защото това е всъщност предимството на хората, които имат желание. Това е предимството на хората, които гледат в момента този подкаст с листи химикал и записват сметката. Това е предимството на хората, които в момента се питат, чакай малко. Защо на 120 хиляди лева ддс е 20 хиляди, ддс не е ли 20%? Да. Защото те не знаят как смята. Аз ще 35. А, защото ДДС-то всъщност е 20%, когато се надчислява, обаче когато се Изважда се, дели на 6 и е да. 16,6%. Да. И хората са, аха, Значи ДДС на 100 лева нещо, когато е 100 лева с ДДС е 16,6 лева. А не е 20. А, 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 за това така се смята. А, ага, а за това този закон е направен така. И хората, които гледат този подкаст са с листи химикал, и това са много малко хора. Единиче. Обаче, обаче, именно тези хора са в менторската ми програма. Именно с тези хора аз работя. Защото когато има желание, има начин. И аз. Аз за това направих изобщо тази менторска програма, защото аз искам да работя с хора, които искат да разберат, искат да проват, искат да влезат наистина в играта. Знаеш ли, аз с години се опитвах да създам желание у хората, да ги мотивирам. И видях, че е много по-добре човек да работи директно с готови, мотивирани хора. Хора, които са гладни. И аз това търся. И това са хората, които идват по моите събития. Те са гладни за знания. Те са гладни да започнат. Те са те са гладни за нещо, за нещо ново, да, да се развият по определен начин. И при всеки един идва този момент. При повечето хора идва през криза, през катарзис, случва ти се нещо ужасно. Не можеш да се погрижиш за себе си, за семейството си, за близките си, за хората, които обичаш. И изведнъж, примерно, в момента има огромен проблем. Има възрастни хора, които имат имоти буквално за милиони. И децата им не могат да се погрижат за това нещо. И през това време си търсят работа като програмисти. Да. Еми, това с програмистите е супер, обаче ако баба ти и леля ти имат два апартамента в центъра, по-добре да изгледаш този подкаст, по-добре да си вземеш една програма, по-добре да отидеш на семинар за това нещо, по-добре да влезеш да, да, се учиш от някой ментор, защото ти вече имаш активи за милиони. Използвай ги. Тези, тези хора са дали целия си живот, за да придобият тези активи. В момента седат с пенсия 304 500 лева и се чуват как да си вземат кисело мляко и, и събират купони. Но това е за хората, които наистина искат да се развиват. Защото ако човек е умен, ще, ще види първо какви активи има. А най-лесният начин става, когато има ментор. Когато просто отида до някой човек и първото нещо, което правим в менторската програма е да разберем какво имаш. Какви са активите ти, какво, а, каква е заплатата ти, какво можеш да направиш. Дали ще взимаш кредит? Ако не си достатъчно опитен, по-добре не взимай кредит. Да, Защото кредита да. вече е next level game. Аз понеже направих програма за кредити, някои хора директно започнаха супер ново, ме атакуват, че карам хората да взимат кредити. Не, кредита е развитие, кредита е експоненциално развитие и е подходящ за хора, които знаят как да управляват парите си. Които, които ще им, имат някаква дисциплина, защото аз доста често споделям съвети, защото от 4 години се занимавам активно с ипотеки. Окей, okay, супер. И, и казвам, нали, ако днес имаш възможност да направиш предсрочно погасяване, Скъси периода на кредита, по този начин ще намалиш лихвата, която плащаш в крайна сметка. И хората казват, не е по-добре, намали вноската. Аз казвам, окей, ще намалиш вноската, ако имаш финансовата дисциплина, тия 150 лева, които ще ти екстра, да ги заделиш. Не просто да имаш по хубав живот с 150 лева. А, За... Защото. Крейтите... Аз използвам кредити, които отговарят на три условия. Първото е ипотечен, да има залог. Второто е целеви с този кредит да купя други имоти, защото банките обожават това нещо. Да. И трето нещо да е траншови. Тоест парите да идват на траншове на базата на нуждите. Да. За инвестиции, а не на базата на това какво ми хрумне на мен. Банката сега дава всичко. Аз никога а, аз не използвам парите за за мои си неща, аз не използвам парите за екскурзии, за коли, и за такива неща. Тези пари отиват те са целеви кредити, те отиват за закупуване на имоти. И, и на базата на това, стъпвайки на това, моята експозиция непрекъснато расте. Аз имам милиони в кредити. И идеята тук е аз никога да не ги върна. И тук хората не го разбират. Защо? Защото всъщност наймателите връщат кредитите непрекъснато, а моето портфолио расте. расте. И тук интересно, това е, това е дълга игра. Това е, това е игра за цял живот. Това не е игра. За две години да направя пари. И това не е игра за начинаещи. Защото хората тук се бъркат. Аз правя курсове и програми, които са общи програми и курсове за, за масата, за, да. за начинаещи. Защото това е най-важната стъпка. Тема човек човек да, получи, да получи първо вдъхновението и да види, че е възможно и че някой го е направил. И това е голямата разлика между мен и експертите. Защото. Аз не съм брокер, аз не съм консултант, аз не съм експерт. Аз не съм експерт в имотите, аз не се имам за експерт. Аз съм инвеститор. Да. И когато, и когато дадеш на хората. 70%. Кой е, е експерт? Да, точно така. Но ние нямаме, ние имаме много малко допирни точки, защото да. той е експерт. Той работи през комисионна, той има да, брокерска да. агенция. И това е прекрасно. Това е прекрасно. Аз работя с хора като него. И то с много кадърни хора. Но. но аз работя с тях, аз, аз взимам имотите, аз рискувам, аз съм, аз съм човека на, на Те, бойното... Естествено, аз съм човека на бойното поле и съответно има сделки, които не се случват и не стават, но има и сделки, които компенсират за тях. Но тук е много важно да се... Мен 70% от книгата са ми истории. Как съм започнал? Аз започнах с гаражи, които бяха наводнени и плуваха Буквално в война, буквално. Имаше един метър, да. фекални води, гаражите. Често срещано при голяма част от гаражите. Еми, това беше тогава. Но ги взех и на двойно по ниска цена. Аз ги взех, това беше преди много години, нали, но, както и да други времена бяха. Докато сме на тема кредити, имоти mm -hmm. и а, дългосрочен план, а, сега ли е момента да вкарам въпроса за стратегията. Купи, ремонтирай, отдай под найем. Когато искаш, когато искаш. Защото според мен е много точен момент, защото той е тип имоти. Нали? Целта обаче тук според мен е да имаш капитала за първия имот наличен. Тоест първия имот да не го купуваш с кредит. Имаш парите, намираш добрата сделка. Купуваш, покачваш стойността, пускаш под найем и тогава теглиш ипотеката. И реално с на ипотеката завърташ колелото. Има по-бърз вариант от бърз стратегията, защото бърз стратегията... Бърз стратегията е много добър вариант, обаче има много по-добър вариант. Тя И за той е, за момента, е свързан... в жажа за моти. Страт... Знаеш кой е основният проблем на бърз стратегията? Тя има само един проблем. Не. Че си сам. Ето това е проблема. И разчиташ на себе си. Да. И това е огромният проблем на повечето хора. <към> Защото повечето хора мислят, не повечето хора, а някои хора да кажем, мислят, за да не обобщавам толкова. Някои хора мислят, аз вярвам само на себе си и мога да се доверя само на себе си. В имотите това е рецепта за ужас. Защото има три нива на израстване на човешкото съзнание от духовна гледна точка. Първото ниво е ние сме зависими. Аз имам е малка дъщеричка на година и половина. Тя е напълно зависима от нас. Ако не се погрижим, благодаря ти, ако не се погрижим за нея тя няма да оцелее и ден. И ние се борим цял живот. Ого, на колко години? А те са две. Как е yes. на Четири. Малки е на три месеца. Браво, човек. Ево от. И момче, и момиче. Да. Браво. Както обичам да казвам, прави ги, си искам. <съква> Късметлия. Браво. Да сте да. живи и здрави. Да, Супер. Ти си имам пред с материала. Аз късно започнах. Не чакай, за да имаш дете. Имай да, дете и да. чакай. Да, да. <laughs> той е, той е също човек. Просто. Ево, ево. Ево, това е много яко. А, забравих си, мисле. Защото това, дъщеря, с детето ми е дъщеря, толкова по-важно от. Което е зависимо. Да. Първото ниво, ние сме зависими. Да. И се борим цял живот за да отидем на второто ниво, да сме независими, да си имаме собствено жилище, ние да си изкарваме парите, аз да си правя всичко, аз да съм а, човек оркестър Повечето хора изобщо не могат да сетят, че има и трето ниво, което е да сме взаимосвързани. Проблема е, че тук малко в България сме, а всеки си мисли, че той с който ще правиш нещо предстои да предсака. Проблема, между другото, е много интересно, защото в език думата за проблем и възможност е една и съща. И това е възможността. Yeah. Когато повечето хора мислят така, това е огромна възможност. Защото ние се надушваме хората, които знаем, че може да си вярваме, знаем, че може да разчитаме, знаем, че играта е дълга. Ние с Христос сме от 25 години. И hey, че имате полза и един друг. Смисъл. Той, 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 ние под някаква форма, то, то ще е толкова, то, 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 е нелепо. Разбираш ли? А, между другото, той ми звънна онзи ден и каза, Честито да знаеш, че а, купихме един апартамент. <laughs> да ти разкажа ли, викам човек, не ме и ти знаеш по-добре от мен. А, действай. И, и това са красиви взаимоотношения. Да. Това за мен са красиви взаимоотношения. Да се познаваш с някой от 20 години, да си имате доверие, да знаеш, че той е супер добър професионалист в това, което прави. И когато той каже, той в момента ремонтира моят апартамент не ние в момента влизаме в, в, в сделки, в които. В които няма как да стане, ако нямаме доверие. Да. Ако не, не, разберем, че сме взаимосвързани. И сега ще ти кажа как може да оптимизираме бърз стратегията и да направим още по-добре. Вместо да мислим дали първия е да го купим с кредит и така нататък, трябва да търсим а, партньорства. Трябва да... Дам ти пример. Аз имам много добра сделка. Нямам никакви пари. Ти имаш пари и през това време си програмист. Брокер, правиш нещо да. съвсем различно. Аз ти казвам, Нечо. Да, да, действаме. Давай действаме. Аз правя цялото бачкане, ти даваш парите, делим и разцепваме. И, и някои хора ще кажат, е, даде, ама, ама. Ами аз така направих парите си. А, започнах, имам друг много добър мой приятел, с него започнахме с коли. Аз преди години, когато бях професионален покер играч, бях в съвсем друг свят. В съвсем друг свят. А пък, моят човек беше много добър с колите. И ние непрекъсто се съревновавахме. С него се запознахме, започнахме да тренираме заедно. Аз съм обожавам да тренирам и съм така доста състезателна натура и започнахме да тренираме с него и от всички хора ние непрекъсто се бихме. Един път той побеждава, друг път аз побеждавам да. и непрекъсто кой ще е първи. И на базата на това а, съревнование изградихме много силно и стабилно приятелство. И един ден той ми каза примерно Две-три седмици откакто се познаваме, ама ние толкова много се биеме за първото място, че е да, направо да. ужас човек, ужас, кръв под целе, мъжка работа. И накрая, след две-три седмици, той ми каза, знаеш какво? Ти знаеш с какво се занимавам, аз обаче имам много сделки, обаче нямам пари за тези да сделки. Искаш ли следващата кола да я вземем, аз да я продам с печалба и да си разделим печалбата? И аз тогава се запитах, кое е най-лошото нещо, което може да стане в случая, когато струваше 30 000 лева. Да най лошото нещо беше аз да загубя тези 30 000 лева и деца вика да пия една студена вода. Като инвестиция. Да пия една студена вода. То обаче ми каза, виж какво, ако се притесняваш за това, кола че е на твое име. Няма никакъв проблем. Аз каза, кое е най лошото нещо, което може да стане? Ще си купа кола. Ми да имам супер яка кола, която е доста под пазарната стойност на мое име. Той каза, че за 2-3 седмици може да я проведе за 40. Всичко стана, разделихме си по няколко хиляди лева след данъци и всичко. И аз казах, е, това беше топ оферта. Аз направих един банков превод и, от, и от това, и от това нещо спечелих 3-4 хиляди лева. Тоест, аз направих 10% възвръщаемост за... за две седмици, което е по 25. Това са 2500% възвръщаемост. От какво правиш 2500% възвръщаемост с, с един банков превод? Еми не от много неща. Mm. При положение, че инвестицията е на твое име и е екоанализ, в <сък> смисъл може да я пипнеш, не един коин дето де не го знаеш. А, и, а, и продължихме така с колите и съответно изповече коли и после преминахме и към имоти и до ден днешен той е един от другите ми партньори, с които действаме заедно и всъщност друга сделка, която в момента имаме, защото ние в момента купуваме парцели, da. той прави работата и всичко. Аз дам парите. И ние започнахме от тази кола за 30 хиляди лева, В момента правим сделки за милиони по абсолютно същия начин, но 10 години. Доверете в основата. 10 години. И ние сме преминали през толкова сделки. И толкова пъти то имал възможност да ме предсака супер брутално. И толкова пъти аз съм имал възможност да го предсакам супер брутално, обаче не сме го правили. И това е красотата, защото има нещо, само да кажа, има нещо, което е по-важно от парите. И за мен лично, това е честа. Аз много вярвам в, в, в Бушидо, не знам дали си е запознат Бушидо Закона на саморайте. Да, точно така с са саморайте, за честа и за приятелството, и аз винаги съм мечтал и аз материализирам тази мечта да имам малко наброй приятели, които знам, че когато дойде момента за мен. Аз не трябва да им казвам нищо и те ще се погрижат за семейството, за имотите, за активите. И даже ние с трима човека си имаме една такава пакта, в която сме си казали един на друг, че нещо ако стане с някой от нас, другите ще се погрижи, другите двама ще се погрижат за имотите, защото ние много добре знаем какво иска човека, какво иска да направи, какви са експозициите му, какво е всичко. И, и това за мен е по-силно от всеки договор, това за мен е по-силно от всяка застраховка. И на мен ми носи едно такова чисто емоционално удовлетворение, че аз имам хора в живота ми, за които наистина съм готов да умра. Това е късмет. Това е огромен късмет. Между другото, Шугун е любимата ми книга. Една от любимите ми книги да. в художествения сегмент. Това е много важно, защото има мой много добър приятел Юли Софрониев. Той е а... Основател на, на Build It, а, не, не, Супер готин Пич, все пак се казва Юли. А, и и той, той каза нещо много интересно. Наскоро обядвахме заедно при една седмица. И той каза: Абе, не останаха машкари в бизнеса. Едно време си имаше машкари в бизнеса, където като стиснеш ръка, е ясно какво става, а сега са от другите. А, да и аз съм много съгласен, аз за това търся хора, които са машкари, независимо на какво ниво са. Аз предпочитам да работя с теб, дори ти да си на нулата, обаче да го има, да има тази ценност на система, защото това ще ми позволи. Ти, ти ще се развиеш, но ако го няма това нещо, просто казано, хората са по-важни от възможностите. Няма как да направиш голямо нещо с малък човек. И няма как да направиш и малко нещо с голям човек. Просто няма как да стане. Факт, смисъл, като си, като не си, смисъл, като човек, който е, както казваш ти, Бушидо, закона на Самурая, той за него е важно да има чест. Точно така. За теб като не е важно да имаш чест, а и си заобиколен примерно от такива хора, предпочиташ ти, възможността. Ти никога няма да успееш да направиш такава колаборация примерно между 3-5-10 човека, в които заедно да участи и да печелите. Защото сега примерно сядаме тука, ти имаш 50 хиляди, аз имам 30, Стеляни има имам 20. 000. Имаме имот за 100. Купуваме, действаме и после ти получаваш половината печалба, аз получавам 30%, mm -hmm. този има 20%. И обединявайки сили, виждайки, че заедно можем по-добре, Ма Продължаваме то това, напред. То това майка българия ни го казва, ама ние забравяме. Ние толкова много сме се вторачили кой ще ни управлява, че забравяме за единственото изречение, което е важно. И то е Съединението прави силата. Пише на Народното събрание. Еби, да. И, и, и ние толкова. Значи, първото нещо, което хората си мислят, когато чуят на Народното събрание, е предимно негативно. Изърди. И те забравят единственото нещо, което трябва да следваме което още от, още от, нашите древни царе, го Съединението прави силата. И, и, това е минуса на бърз стратегията, защото бърз стратегията е аз започвам е сам, събирам пари за първи имот, после да. правя това. Да. Не бе, и човек, ти си грохнал, докато ги събереш. Аз имам топ сделка, намирам топ сделка, аз имам приятели и ви казвам, пичове, имам топ сделка. Колко пари имаш? 20 хиляди. Окей, дай ми тези 20 хиляди, да. дай ми тези 10 хиляди, дай ми тези 30 хиляди, дай ми тези 5 000. Права пола от нещата, аз, участв... а, аз Аз действам, примерно, работа или обратното, аз имам пари. Хората обаче не споделят. Немалко малко да. хора, те не споделят. И те не казват колко пари имат, не казват дали имат сделка, крият ги за себе си, аз поделям. И когато споделяш, ти или рязко отблъскваш хора, които не ти се кефят, или рязко привличаш хора, които ти се кефят. И както си. Видял сигурно и социалните мрежи и навсякъде, аз поляризирам изключително силно крайно хората. Полярен, да. Крайно. Защо? Защото аз съм автентичен. Когато си автентичен, винаги си крайно полярен. Хората, които не поляризират хората, не са автентични. Те са. И те казват това, което. Ситуация. Еми да, нагажда се. Обаче, когато се нагаждаш спрямо ситуацията, губиш честа, губиш достоинството и губиш истинските приятели. Аз лично предпочитам да имам пет човека, които наистина знаят кой съм и ме уважават, и, и аз ще умра, и те ще умрат за мен, отколкото целият свят да ми се кефи. Аз точно за това бърз стратегията. Смятам, че примерно това, което казваш, е на 100% съм съгласен. Повечето хора я виждат като през най-големия минус, че трябва сам да я направиш. И затова смятам, че когато имаш парите за един имот, тогава примерно трябва да я задействаш. Защото повечето хора сега гледат, четат. Информацията е много достъпна и си казват О, бърз стратегията звучи много добре. Наймателя изплаща, тегля кредити, купувам имоти, обаче не се случва така. Ако първият е си го купил на кредит, ти изгасваш. Искам да ти кажа и втория проблем на бърз стратегията. Хората до толкова пресмятат до стотинки, че се предцакват брутално. И сега ще дам пример. Купувам двустаен апартамент за. 120 000 ля. Този апартамент го давам под найем за 600 ля Или за 500 ля. Кредитът ми за този апартамент е 500 ля. Давам го найем за 500 яя. 0,0. Да, 0-0. Ами какво ще стане, ако кредитите се вдигнат? Ще плащам малко повече. И от 500 плащам 700. Ами, много просто, не разчитайте да печелите от всякъде. По-добре, защото. Ако, ако разликата ни е 50 лева или 100 лева на месец, ние ще Мо ги то, плащаме. И, и да са покачи лихвата в края на периода ти притежаваш 100% от имота, Точутка. а си платил 20%. Въпроса от знамът е, че хората се притесняват, те искат сметката да им излезне перфектна. Да, и те това... искат 110% да е платено от найемателя. Аз това, което правя, аз това, което правя, аз не разчитам само на наемателите ми, аз не разчитам само на наймателите ми да, да изплащат това, защото аз имам други приходи. Не разчитайте приходите ви да са само от имоти. Имате други приходи. Имайте. Имотите са бавен, дългосрочен начин за изграждане на богатство, не за правене на пари. От бизнесът се правят пари. От имотите се става богат. Има разлика. Често, аз имам една така приказка, често я казвам по събитията, че а, с продажби се правят пари. С а, инвестиции се. А, с Бърках я. С, <laughs> да. с, с, с продажби се става богат. С имоти се остава богат. Да. И реално погледнато, имотите не са. Основната им цел е не просто да се изкарат някакви бързи пари, а в дългосрочен план да изградим богатство, защото света се променя. Чат-GTP, коли, които сами ще се карат, обаче има някои неща, които не се променят. Нужда от над главата. Еми да, аз се средоточавам върху нещата, които не се променят. Хората винаги ще имат нужда от покрив над главата, храна на маста и винаги ще имат нужда някой, който да по един или друг начин да ги научи, защото колкото и да хвалим иновациите и технологиите, Еми, истината е, че нищо няма по-вдъхновяващо от това, да видиш някой човек, който не е имал нищо, как ти е успял. Според тебе, ако в момента аз съм на 20-25, подминал съм го отдавна този период, имам някаква Събрана сума, защото в момента 25 годишните mm -hmm. голяма част от тях, работейки в IT сектора, имат добри доходи. Mm -hmm. Хаус хакинг, стратегията. Най-добра ли е за стартиране на инвестиция в имоти? Да капарираш примерно, в процес на строителство и преди ак 16 да излезеш от сделката, mm -hmm. за да не, да не плащаш разходи. Тоест, да спечелиш от моментното покачване на стоеността, тя има е много голям риск. Всичко зависи от това, колко, на колко сте добри. Е, естествено, в шортър, на къде върви пазара, всичко, зави... всичко в имотите, както и в бизнеса, и като цяло в инвестициите, е риск менеджмент. Аз се научих от научих се на това нещо, защото 10 години бях професионален покер играч и там се играе на много високи нива, много пари идват и си отиват, и там ако не можеш да управляваш риска, големината на банката спрямо залозите, на които играеш и нивата, на които играеш, общо взето, фалираш. Никога не съм фалирал, нямам представа защо някои хора се гордеят с това, че са фалирали. Това не е за гордост. Всичко, което най-важното нещо, на Симталеп пише за това нещо, най-важното нещо е да избегнем така наречения риска в руин. Риска от това да фалираш. Да. Защото, нека го кажем така, между 5 милиона и 500 милиона има огромна разлика, нали така, 100 пъти. Да. Тоест дали ще имаш 5 милиона или 500 милиона, разликата е 100 пъти. Обаче, между 5 милиона и 0, нали, разликата реално е 5 милиона. Да. Обаче, човек, между това да имаш 5 милиона и 500 милиона, няма да има, поне за мен лично няма да има, никаква промяна в стандарта на живот, който живея. Ето, няма причина, ако нямаш нужда. При 5 милиона в активи на 6% след данъци възвръщаемост, която е доста реалистична базова възвръщаемост. Нали? Тук не си да. говорим за някакви космонавтики. Да. Правим хиляда лева на ден. При хиляда лева на ден свободен човек. Можеш да правиш каквото искаш, както искаш, с който искаш, където искаш, по колкото искаш. И това за мен е свободата, да мога да дойда на този подкаст с Анцук, да мога да не се съобразявам кой какво мисли за мен и кой какво ще каже за мен и кой ще ме хареса и кой няма да ме хареса, да знам, че мога да съм се погрижил за себе си, за семейството ми и да знам, че работя за кеф. Защото има два типа хора. Едните работят за кеф, другите работят от зор. Да. И интересното е, че когато работиш за кеф, постигаш много по-добри резултати, защото е игра и не го взимаш толкова при сърце. И е забавно, и е готино, искаш да растеш, да се развиваш и ти привличаш и други хора, които са такива. И изведнъж ти, ти, си заобиколен с супер готини хора. И тази среда, когато работиш от зор, е, тегаво. Знаеш каква е общата черта между хората, които работят за кеф и хората, които работят от зор? Хората, които работят за кеф, това, което аз виждаме, че те обичат това, което правят, могат да носят отговорност и търсят предизвикателства. А хората, които работят отзор, са точно обратното. Те не искат отговорност. Искат някой друг да носи отговорността. Да. В същото време имат много високи изисквания очаквания, и очаквания, а потенциалът им е нисък. Затова да. там, където са а, спрямо а, хаос хакинга, плюсове и минуси, плюсове ще научите много. Аз съм минал през това нещо, научава се много, минус, изместваме си фокуса от основната ни, главната ни дейност към нещо друго, което на мен не ми харесва. А аз това го правя с хора. Тоест, аз не търся сделки, сделките идват при мен. Знаеш ли, при кой човек отива сделките? Не. Много, много е забавно. Пърто, който има пари? Да, този, който ги финансира. А интересното е, че аз нямам пари. Обаче имаш контакти. Да. И ти, ако имаш делка, ти интересуваш ли се дали аз ще извада от мои пари или от кредит или от други? Не. Те са пари, нали да. така? На теб не да. ти пука И аз всъщност никога нямам пари, но имам контакти. Контактите ми имат пари. И когато имаш добра сделка, ти знаеш, че аз реагирам много бързо, светкавично и веднага те свързвам с правилните хора и с екипа ми и нещата се случват. И за да имате, за да идват към вас добри сделки, първо трябва да имате пари. Не е задължително вие да ги имате. Да. Трябва да имате достъп до пари. Дали е банка, дали са приятели. Аз имам всички тези неща. Аз през по-голямата част от времето нямам никакви пари. И, и това е красиво, защото това ме държи гладен и това ми прави интересна играта. Защото в момента, в който човек си държи много пари в Сметката става ленив, аз съм го правил много пъти, става ленив и става. Не, не, не е готино. Не, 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 са, не са добре нещата. Ти ако имаш добра идея, която е полезна за някой, има ли причина това е някой да ни се включи? Най-елементарното. Казвам. В смисъл? Аз тук днес идвам и ви казвам, момчета, имам много добра сделка. <съща> Давайте да я правим, обаче аз имам много къси тя пък ми трябва малко повече пари. Да. Като я направим, ти ще спечелиш толкова, ти ще спечелиш толкова. Mm. За да си сигурни правим такъв формат на сделката. И ако ти знаеш, че печелиш, няма причина да не участваш. И, и всички хора могат да правят това нещо и, и да живеят по-добре. Обаче страха да не ги пребе другия, според мен е това, което. Тук, тук мислим точно на обратното. Няколко навика, които имам и които аз ги изградих още от покера. Първо, нарочно да правим неща на обратното, на другите хора. За да свикнем, защото хм, ако почиваме събота и неделя, ние почиваме по същия начин, по който почиват другите хора. Ние сме в задръстването, отиваме в хотела да. в Банско, там е пълно, цените са високи, на пистите е пълно, чакаме на опашки и ние сме със стадото. А ако искаме да сме в 1% от най-успешните, удовлетворените и щастливи хора на тази планета, трябва да правим това, което другите 99 не правят. Така че аз още от покера започнах съвсем по различен начин да мисля, поради простата причина, защото много малко хора можеха да ме разберат. Ти какво правиш, какво занимаваш, аз съм брокер. Ти какво правиш, аз съм професионален покер играч. Е, да. И, и аз за това започнах да правя различни неща. Започнах да отивам на ски в неделя вечер аз отивам към Банско и в моята колона няма нито една кола. Няма нито една кола. Да. Отсреща От среща е брутално задръстване. И знаеш ли какво? А, в хотела на другите хора взимат 300 лева на вечер. На мен ми го дават за 150. Защото то няма никой. През седмицата няма никой. Интересен. И аз казвам, ако дойдеме 20 приятеля, какво отстъпка ще ни направите? И те казват, ние не правим отстъпки. И аз казвам, добре, няма проблем. Аз ще звънна на съседния хотел. Можете ли вие да ми дадете телефона им? Да. И те: ами, добре, може да помислим нещо: двойни тройни намаления са ни правили. Даже били сме безплатно. Били сме безплатно в хотел. То, то няма никой. Защо? Да. Защото аз имам приятели, които са собственици на хотел. И те ми казват: ти знаеш ли какво е, да имаш персонала. Всичко да работи и да няма хора. И просто да няма работа. Ужас. А ти да трябва да им пътиш. Ужас. Но това става, когато. Но за да разберем тези неща, непрекъсно трябва да сме в комуникация с другите хора, да си помагаме, да сме заедно, ние имаме толкова много сделки, че ние не можем да ги поемем всички. И аз просто ги давам на другите хора. Аз от огромна част от сделките изобщо не печеля нищо, защото моята идея не е да съм комисионер. Аз не искам да печеля от а, всяка сделка. Да. Обаче аз ако ти дам сделка и ти, ако си доволен от тази сделка, Супер, после ти ще ми ядеш нещо, после ще има някаква, ще има някаква полза. Основно, основното е да даваме стойност на, на другите хора. Знам, че звучи клиширано, но е толкова толков важно да, да помогнем на, на човек да постигне това, което иска. Това го пише в Библията. Помогни на достатъчно хора да постигнат това, което искат и те ще помогнат да постигнеш това, което искаш. Точно така. В смисъл не сещам дали е Библията, обаче мисля, че точно Библията го пишеш. Аз всъщност така направих парици, първия ми бизнес преди първ, бях на колко на 22 години. Това е било преди 17 години онлайн бизнес в България, свързан с хазарт, с покер. А, как направих първите си пари? Еми всъщност научих много хора да правят пари. И да. когато научиш много хора да правят пари, ти няма как да нямаш пари. Е, да, да ако, твоя, ако твоята печалба е процент от техния успех. Дори, дори не е задължително да. е. Да. Защото ако ти ме направиш милионер и ако направиш още 50 човека милионери, еми все един, все един ще каже, знаеш какво вратле. Време и ти да станеш милионер. Аз често казвам на хората, обградете се с правилната среда. Повечето хора нагаждат средата си, повечето хора нагаждат мечтата си спрямо средата си. А трябва да правим обратното, трябва да нагодим средата си спрямо мечтата ни, защото мечтата е водещото. И ако, примерно, ако ще говорим за финанси, ако, ако хората около теб, 50 човека около теб, ако са милионери, е много трудно ти ще си бе. Ти, ти Той то е невъзможно. Ти няма как да си с този начин на мислене, защото да си милионер е начин на мислене. То не е, често казвам на хората и това нещо съм го чул от Джим Рони е толкова вярно. Станете милионери не заради парите, а заради човека, в който трябва да се превърнете. Това е красивото нещо. И даже някои хора ми казват, Юли, ти не се ли притесняваш да и говориш тези неща? Аз нямам пари. Аз имам активи. За които се изисква генерал, който да ги управлява. И много хора се притесняват, ама те ще ми вземат парите. Те няма да ми вземат човек. Те няма какво да ми вземат. Защото всичко е в активи. Които работят, но тези активи за да работят, трябва да има генерал, който да ги управлява. И това е много важното. Финансова грамотност. Това е финансовата свобода. Според тебе, въпрос. <към> има много стратегии за инвестиция в имоти. И в момента, в процеса на разговора, защото аз винаги съм си мислил, че спрямо етапа от живота, в който се намираш в момента, трябва да нагласиш стратегията, която да използваш. Точно така. Обаче аз винаги съм го пречупвал през призмата на соловия играч. И в момента, като си говорим за възможността за колективни. Мултиплеер. Да, вече виждам как всяка една стратегия е подходяща. Въпросът е, че тя просто трябва да се имплементира към момента, в който си. Дали си с малко пари или примерно имаш някаква голяма възможност. Знаеш кой е един от страховете при повечето хора, които а, правят стратегията бър. Ако примерно имам 10 имота, това са минимум 8-9 кредита. Какво става с тези 8 9 кредита, ако излезе? Наемателя. И, и аз им казвам, окей, okay, нали, ти имаш 10 имота или 8 имота. И за един наемател. Аз изобщо не би го направил по този начин. А, бих укрупнил Аз обичам да укрупнявам нещата, защото това изисква по-малко менажиране. И давам ти пример. В момента, даже с Христо, имаме топ сделка. Сделка 10 до 10. Обаче тази сделка е за един апартамент. Имаме една друга сделка, която е 6 от 10, но тя е за 13 апартамента. 6 от 10 не е ковти. Обаче обема е. Тя е 6 от 10, но са 13 апартамента на едно място. Три етажа от сграда. И това нещо се нарича opportunity cost. Тоест .е. каква е цената за възможността, която плащаш? Аз предпочитам да взема не толкова добра сделка, която да е по-укрупнена, да има и други хора, за да може да използвам леверидж, лост. Повечето хора предпочитат да вземат топ, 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 топ сделката и за това завършват с един гараж и един таван живота си, докато другите хора завършват с хиляди апартаменти. Защо? Защото трябва да. Ако вземем един апартамент и ако вземем 20 апартамента, ние имаме едни и същи проблеми. Абсолютно едни и същи проблеми. В Кепител, когато започнахме в началото, ние взехме апартаментите там преди разрешение за строеж. Мръсно -зелен. което... зелено. Което, да, да, мръсно зелено е добро. Брокерски термини. Да, на мръсно зелено ги взехме. С 15%. И 5 човека взехме 80 апартамента и ние тогава може да направим икономия в скел. Защото плочките са ни едни и същи, вратите са ни едни и същи, картините са ни едни и същи, килимите ще бъдат едни и същи, всичко ще бъде едно и също. На всичко ползваш отстъпка. И не се занимаваш. И взимаш голяма, добра строителна фирма, а не взимаш Бай да. Иван, който закъснява, ама са Иван е пиян, скри му ракията, айде бе Иван моля те. Ма, ма, това са проблемите на повечето хора, ние се верно. смеем, ма това е проблемите. О, какво стана Иван? Ох, човек, виж налепи налепил плочката, едната спира тук, другата спира тук. Иван е, какво става? Е, брат, ти нали каза че така е добре. Ти взимаш голяма строителна фирма, която те фактурира, имаш фактура, която ти е пълен на разход за фирмата. Още едно данък на обичине. Да, и ти не се занимаваш. Обаче и за това мен не ми харесва хората казват аз там ще си управлявам апартаментите. Хубаво, 2-3-5 апартамента, обаче вече при 7-8-10 апартамента то става супер тегаво човек и то се превръща в фултайм джоб, то се превръща в непрекъсната работа. Освободи си време. И вече когато имаш 30-50-70 апартамента вече то, то е невъзможно. А, мой много добър приятел ради от управление БГ управлява по-голяма част от апартаментите ми, от активите ми. Те в момента под управление имат 1200 имота. Ими те знаят какво правят. Те са най-голямата да. фирма в България, оперират само в София, тясно профилир... профилирани са <coughs> и са много добри в това, което правят. И не път в месеца получаваш отчет тия И примерно... другото нещо, което правят проблем хората, не използват кредитен консултант. Което е огромен проблем. Защото а то е безплатно? Той е безплатно и аз благодаря на Петрана, благодаря на Петрана Борисова, благодаря на моята кредитна консултантка, човек, тя ми спести милион. Тя ми спести един милион, в три разговора, и тя не ми иска нищо. Мен ми е неудобно, аз за това непрекъсно навсякъде я промотирам и я рекламирам и не искам нищо за това нещо, защото това е брутално. Тя ме светна на това с траншовите кредити. Защото аз бях взел преди това, бях взел един милион и за кепитал. Да. И тя каза: Ама чакай, ти, ти защо си го взел на куп? Да. Ти можеш да го вземеш на траншове. Да, и така ще, ще да плащаш точно така. За 15-те процента да. и аз седа. <рък> тя ми спести ми това бяха около 70 000 разлика. В Лихви и всичко. 70 000 разлика, и аз такъв седя. Викам, ние с тебе по-често трябва да си говорим. И викам, да. колко струва това нещо? Тя да. вика, това е безплатно. И аз викам, еми, супер! И, и другото нещо, тя ми се грижи за документ, даже аз съм направил нещо, което, нали. А, при нея ми се даже документи и това. За мен е много. Аз работя през хора. Аз звънкам имам си човек, който се грижи за колите ми, имам човек, който се грижи за имотите, за управлението, за кредитите. И аз така съм построил при мен нещата и всичко е през хора, но аз се доверявам. И за мен, когато някой ме предсака, той не ме предсаква. Той предсаква себе си. Защото ти не искаш да, да предсакаш, ти не искаш да предсакаш някой, който е готов да умре за теб. Ти, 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 ти... Има две причини, по които я го предсакаш. Едната е да си глупав, другата е да си тъп. <laughs> няма, няма трета причина, човек. <laughs> да, да. Просто и, и за мен това всъщност, дори, сега това ще прозвучи много странно, но за мен е готино някой, когато ме предсака. Защото аз винаги си казвам: Окей, той ме предсака с хикс, не ме предсака с 100 хикс той сега ме предсака с 30 Виждаш каква му е цената. Да, точно така. Благодаря, че разбрах да, Защото по-късно той можеше да ми струва 2 милиона. Да, да, да. И това е начин на мислене. Е важно да си задаваме качествени въпроси. Един качествен въпрос е кое е доброто в тази ситуация. Как мога да използвам това нещо? Защото си казваме, хората в България не предприемат действия. Окей, как мога да използвам това нещо? Според мен основният проблем и той идва от страх. Ти го каза, че хората не влизат в играта. Те толкова много четат, толкова много се информират, че не влизат в играта. Хората от екипа ми, треньорите от екипа ми казаха Юли, и ние искаме да влезем в имотите а, научини. Аз казах, окей, вземете си в тази изграда имоти. Всеки си вземе по един достай на апартаментите. Ама, ама ние нямаме пари. И аз казах, Петрана, вие отидете. Не, не, без кредит. Аз казвам, отидете, подпишете договора и ще видите как ще дойдат парите. Магия е. Защо? Защото когато подпишеш и когато дадеш парите си и когато знаеш че след 6 месеца имаш носка, след година имаш носка, след еди колко си имаш носка, изведнъж мозъкът ти става много креативен. Изведнъж започваш да гледаш този подкаст и да си записваш. Изведнъж започваш да вдяваш информацията. Ако искате да учите бързо, влезте в играта. Защото когато влезеш в играта, те вече ти се налага. И аз така живея живота ми. Аз поставям стена зад гърба ми и като няма мърдане няма назад, е? ми то няма, то няма заден. Защото е много лесно. А... Аз ще гледам подкаста. Може би бърз стратегията. Не, аз ще правя хаус хакинг. Човек всички тези термини да. и накрая човек никога не е отишъл на нотариус. И отива да. на нотариус и му се потът ръцете със студената под. Защо? Защото той толкова от се е хаус хакнал, да, да, да. че направо така се е хакнал, че е брутално. А през това време си е взел БМВ тройката, през това време си е взел хубавите неща от iPhone. живота. Да, гледам ги. Uh, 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 мой, мой добър приятел Калуян Георгиев си направи много готин резорт в Занзибар. Гледам ги, отиват, пращат ми снимки от Занзибар. Здрасти, как да. е? Не бе, братле, отиди в Куприщица. Дай 60 лева за, <laughs> за два да. дни в Куприщица и дай първа вноска. Да. Апартаментите в Кепитъл, които взех, а, първите 10 апартамента, които взех, първата ми вноска беше 75 000 лева. Ако вземеш един апартамент, първата ти вноска е 7500 лева. Колко струва този лаптоп? Пет. Пет бона. Пет бона. Вместо този лаптоп, взимаш от този Alexa. Да. <към> Айде, няма да е същия, но ще свърши, може би, 60-70% от работата, която върши този лаптоп. Колко струва този таблет? Две. <към> Две. Пети, две, седем. Този телефон колко струва? Три. Десетка. Нечо пред него, дами и господа, има десятка. Имаме имам да почерпа след сделката. Ако Какво имаш? Ням, ако ги нямаше това... Щях да, да, да капарирам апартамент и имам да почерпам А, да, след да, сделката. да. И какво почерпиш? 2500 лева. Брутално. Да. Даваш 7500 в Кепитал, остават ти 2500. Нали така? Ако се разтърса, я да те вият часовника. Скромен. Добре, окей, няма да е часовника. Добре, тук ако се огледаме, ще намерим още едни 5000 лева. Може да включим Георги Шишко в инвестицията да продадем камерите. <laughs> Защото обзавеждането тук е за 20 бона. Ти си шегуваш човек, обаче с това нещо си първа вноска в Capital. Искаш ли да ти покажа вноските? Секунда. Да го направим по-интересно. Ако искаш е по ми ги прати на Viber, я ще ги включа на такова. Ще ги пуснем на скрин. Така. Ти ще и кажеш на хората. Добре. Ето. Това са за първите 10. Вземи и виж ги. Кажи на глас какво става. Предварителен договор 15%. Колко В... е сумата? 37 928 евро. 75 000 лева. 75 000 лева за 10 имота. Да. Тоест един имот 7500. Да. Тоест това ти е таблета и лаптопа. Толкова. Ще добавя и химикал, става точно таблета и лаптопа. Добре, таблета, таблета и лаптопа. Сега, второто, колко е? Още 7,5. Още, още един тук. таблет и още един лаптоп. Това са 30%. Сега взимам АК-14. Тогава може да видиш един едностайен апартамент ми излизаше 25 000 евро. В момента ги продавам за 50 000 евро. Това са 50 000 лева печалба при положение, че си дал 15 000 лева. Колко процента е това? Е Това е 300, 300. отгоре. Да, за две години. И най-хубавото на тази печалба е, че ти не ще платиш само данък печалба и данък дивиденд. Всъщност, да знаеш, също знаеш кое е най-хубавото? Най най-хубавото е, че ще ги сметнем и трите за 10 000 лева, защото за 2500 лева ще си вземеш лаптоп, ще си вземеш таблет, ще си вземеш телефон. Няма да е Apple но за 2500 лева, според мен, и трите ще можеш да ги вземеш, които да са прилични, да ти вършат сходна работа. Аз в а, отношение на техниката, за мен това са работни инструменти и трябва на първо място да ми доставят удоволствие и на второ място да, смисъл, да знам, че не трябва да ги мисля. Mm -hmm. Мога да решам постоянно. Отварям го и то почва да работи. А примерно, минал съм през момента с по-низкия клас лаптопи. Отварям го, зарежда, включвам го, той иска апдейт апдейтва са 10 минути. Пускам го, тръгва, зарежда пак някакви неща. Все по-неад такова нещо. Отваряш и почваш да правиш каквото ти се прави. Ето, това е основна причина, не казвам за теб. Повечето хора са бедни. Да, да. В смисъл, аз с това работя. Да, да, разбирам. А, разбирам, скарам, но, нали, да. разбирам, разбирам. Но повечето хора не работят с това нещо. Те, тя го купува за удоволствие. Точно така. Аз тук, примерно, това го ползвам за тефтер, отивам на среща, сядам с тебе. Аз не искам да нося тефтери за да записвам, но пак искам да си пиша. То е, то е портирните кост. Да. Разбираш ли? Аз, да. примерно, карам старата осмица, която на пазара струва 45 000 лева. Аз я взех за 29 000 лева. Мой човек с колите. Да. Аз я взимам за 30 000 лева. Новата осмица струва 300 000 лева. А вършат най-същата работа. Комфортно. Новата Аосмица е по-хубава. Обаче, по обаче, разликата е 270 хиляди. Ако 270 хиляди е даунпеймента от мен, 20%, и взема другите 80%, това са ми 20 апартамента на Кепитал, плюс ремонтите, 1 милион 350 000 л. А тя втората ти вноска беше по 10 хиляди е на апартамент. Това, е това е за първите 10. Аз да. взех още 10 апартамента. Реално в смисъл, една добра организация наистина ти позволява да го правиш това нещо. А хубавото е, че примерно ти тук купуваш и ако имаш добър консултант, който, смисъл, защото строителя не е дължен да ти включи клауза, в която ти може да излезеш от сделката с тестранно споразумение. Може, това да трябва не, да си го договориш екстра. Може, може да излезеш, да, да. Ние, в да. началото сме си го договорили. И вие като си го договорили това нещо, ти къпреш с тия 7500 и излизаш с 50 или смисъл смисъл 7500 евро, 15 000 лева и излиш с а, 50, 300% печалба. Аз по принцип обаче не бих дори направил това, защото супер много вярвам в проекта и, и това е Opportunity коста. И другото нещо, дали ти трябват парите. Има ли какво по-добро да направиш тях? Точно така, да. точно така. Защото хората продават поради две причини. Първата причина, че са закъсали. Втората причина, че има по-добра оферта. А продава продават, защото трябва да запълват мисловни дубки, защото искат нова осница. Това вече, това вече то е безкрайно. И не казвам, че не го играя и аз, защото повярваме ми, аз на 22 дубки. години, когато започнах, когато започнах а, да изкарвам супер много пари от покера. <съща> имаше, имаше така добър период от няколко години, а, който продължава и до днен днешен. Обаче, всеки трябва да се простира според чергата си. Да си ядеш всички пари за новата а при положение, че Opportunity коста между другото, даже е още по-забавно, защото когато минеш през. А... Това вече е много дълга тема. Мо... финансов консултант казва, планирай си прахосничеството. Планирай си прахосничеството. Той каза, примерно, ти обичаш да си купуваш техника и си заложи бюджет за техника. Това е супер, имаш финансов 5, консултант. 5000 лева тая година. Като като си ги направиш тия 5000, ле, които са за, за техника, ама купи си каквото си искаш: часовник, таблет, телефон. Обаче, ако в, в бюджета са 5, похърчи 5, не хърчи 5 500. Аз и 500. А знаеш ли как го правя? Аз, аз нямам бюджет и обаче, парите, които изкарвам от бизнеса, аз имам различни бизнеси, те трябва да преминат през актив. Задължително, те трябва да пипнат актива. Това е малко, не знам дали си играл играта Heroes. Там е много важно героите да се пипват един друг, защото разменят артефакти, умения и така нататък. И при мен парите трябва да пипнат актив. Те трябва да преминат през актив. Тоест, ако искам да си взема този лаптоп, трябва актив да ми го купи. Не аз да го купя. Печалата да е минала през актив. И Дец, децата на печалбата. Точно така, точно така. Децата на печалбата купуват всички неща, които правя, а аз правя доста неща. За мен е много. За мен бизнесът и инвестициите са част от живота. Не е обратното. И аз обичам да живея, спортувам непрекъснато, карам а, ски, сноуборд, мотори, колела. Даже аз а след... Имам още 10 минути, между другото, аз останах даже екстра, Фринът защото проз... трябва да. да трябва да тръгвам днес, цял ден ще караме мотори. С стан от Aesthetic by Science, между другото, който е супер. Пичи кара мотор. Питай го, кое е най-хубавото нещо в Янбул. И ако не ти кажа табелата за Сливен, може да го закачиш да кажеш едно, че той въгледа, следива. доста активно. Аз доста добри практики съм почерпил от тях. Те са много готини. Зел съм си много, да. Те са много готини. Преди да сложим края на <laughs> Междуселска война, аз съм от Сливен, oh. той е от Ямбо. И винаги всеки Ямбо, не пропускам да го питам, кое е това. Това сте това не го О, добре, добре, окей. Okay. А Три въпроса като според тебе, коя е най-приложимата бързо работеща стратегия за инвестиция в имоти, която е най лесен за прилагане и има най-малко рискове. Да отделиш ни пари и тези пари да ги ядеш за обучение. Първо, да влезеш в книжарницата, да вземеш всички книги, които са свързани с имоти. Всички. не да ги гледаш. Влизаш в голяма книжарница и казваш, искам всички книги, които са свързани с имоти, ще изчакам тук. И не ги гледай. Да. Всички книги. На български, на английски, ще ти дадат около 20 на книги, ще дадеш около 4-500 лева за книги. Когато вземеш тези две турби с книги, вземи фактура, когато вземеш тези две турби с книги, това е първата гениална стъпка. Четем книги само заради едно нещо. Не за да учим от тях, а за да може тези книги да събудят будят умътни за добри въпроси, каквито ти днес ми зададе, които после да зададем на нашите ментори. Втора стъпка. Отиди на места, където има хора, които са вече успешни в имотите. Не само експерти, а хора, които имат имоти, инвестират в имоти, строят, имат апартаменти, знаят за какво става въпрос. И когато отидеш при тях, ти ще имаш нужните въпроси от книгите. Защото книгите. Четейки книгите, ти вече Карата ще да си мислиш. карате да мислиш. И ти ще имаш умен въпрос. Ти няма да имаш въпрос а, как да стана финансово освобоен. А как, как да се мотивирам. Как да започна да. от началото без, без пари, без акъл, а, без глава с и с голяма и без ръка. И без грешки. Да, да. Сега. Да. Сега. Е така ми го кажи. Кажи, ми, кажи. Ти не искаш да ми го кажеш? Кажи ми го, бе, човек. Пазиш да да тази тайна. Да, да. <сък> така че от книгите ще придобиеш въпросите. Срещайки се с хора, конфер... конференции, семинари, менторски програми, обучения. Там където има вече хора, които правят това нещо. Там когато зададеш въпросите, правилните въпроси, тези хора ще разпознаят в теб себе си. И когато стане това нещо, те ще те вземат под крилото си. Ще развият потенциалът. Точно така. Най-добрата инвестиция винаги ще бъде свързана с нашите знания и умения. Това е най-добрата инвестиция. Независимо дали е имоти, дали изграждане на бизнес, независимо дали ще влизаш в а, топ форма, независимо дали а, ще се учиш да правиш ножове. Така че също въжи и за продажбите, ако искаш да а, направиш собствен бизнес, вземи всички книги, свързани с бизнеса, вземи всички книги, свързани с инвестициите, с криптото или с каквото там искаш. Аз това нещо съм го правил много пъти. И приложи написаното. От идват въпросите, оттам след това идват менторите. Менторите съкръщават пътя. Книгите ти дават достъп до менторите, защото познай какво правят менторите. Ние всички сме ги прочели тези книги. И ние знаем нещата от там, но ги знаем, защото ги прилагаме. И много важна обратна връзка. Ако не прилагаме нещо, не го знаем. Защото много хора казват, да, да, аз го знам това там изкрете и скрете, това, и ти така а, ги завърташ. Мен ми е ясна тази стратегия, аз казвам, не, не ти е ясна. Спри тук, не ти е ясна, защото нея правиш. Ако ти беше ясна, Щеше да правиш. Да, да, аз, аз знам какво е да имаш дете. Не, не, ти не знаеш какво е да имаш дете, ако нямаш дете. Нямаш никаква идея. Тогава отваряш книгата, как да се научим да спим 8 часа в рамките на 2. Да, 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 да когато дори няма и 2. Да. Да. Така че, а, един съвет, който този съвет промени живота ми винаги, влезте в играта. Просто влезте в играта, Започине, да учете, учете. И се обградете с тези хора. Много хора казват, ха... аз нямам достъп до тези хора. Първия достъп е до книгите. Вторият достъп и също така. Това ще е малко антиреклама на, нали, на всичко, което. Нали, и на подкаста и нещата, които аз правя в интернет. Спрете да използвате социални мрежи. Директно. Спрете да използвате социални мрежи. Спрете сега. Спрете сега, защото влизаш, гледаш подкаста на имотите, Учиш това. Обаче изведнъж, а, трябва ми малко допамин, и изведнъж започваш да гледаш чай да печатът, които състезание по бикини, фитнес, после започваш да гледаш най-здравите културисти, които са умрели от сърдечен удар и накрая завършваш на това да гледаш как някой стиска пъпките на друг. И, и ти си а, така, дай рецепти или каквото и да било. Спрете да гледате социални мрежи. Те разбиват абсолютно всичко. Много хора казват, е, Юли, ти, ти ни съветваш да спрем да гледаме социални мрежи, но ние те гледаме те в социалните мрежи. Спрете и мен да ме гледате в социалните мрежи. Времето, което. Вижте на телефона си колко време прекарвате в социалните мрежи. Средно българина прекарвам помежду 3-4 часа в социалните мрежи. Заменете това време с половин час четене на книга. Един час среща с ментор. Знаеш какво правя си? Това е много практичен съвет. От предишната седмица, примерно, сега сме петък, от предишната седмица аз си правя три срещи с мои ментори. Да. С хора, от които аз уча, хора, които са десетки пъти по-напред от мен. Вчера беше една такава среща. С човек, чиято компания е 70 милиона евро. Ние отивахме да караме ски. Защо отиваме да караме ски? Защото аз му звънно. Ти си е инициирал. Да. В случая той инициира, но предимно, аз го правя това нещо. Аз иницирам. Айде отивам да караме ски, айде отивам да караме колева, Айде, да отивам да си говорим. И аз не отивам там, за да ние прекарваме време заедно. Когато си в, в обкръжението на такива хора ти попиваш и не е нужно директно веднага. Искам, може ли ти да си ми ментор, аз да уча от теб? Небе, човек, Пълзо, хенгвай си с него. Просто си хенгвай с него. Просто не му, не му предлагай. Не си в седми клас да предложиш там, Не искаш ли да ходим заедно. Не бе ходете заедно, без да и казваш, че ходите заедно. Вие, ако имате точки общи... Точно така. Те просто са прекарвай естествено. време. Прекарвай време с тези хора. Ние точно за това направихме и менторската програма, където всяка седмица аз викам моите приятели за растеж и просто хората прекарват време с това. На английски много добре звучи нали, who you spend time with is who you become. Нали. Този с който прекарваш времето е този който ставаш. Така че просто прекарвайте повече време с тези хора и ще дойдат, ще дойдат нещата. Но затова първо книгите, това е най-добрата инвестиция. Всяка друга стратегия, бър, хаус хакинг и така, няма значение. Стратегията няма значение. Когато си добър играч, стратегията няма значение. Дали, дали Майкъл Джордан ще те мине отляво или отдясно, дали ще стреля за него, е все тая. Да. Обаче, за да станеш Майкъл Джордан, трябва да играеш с Майкъл Джордан. А за да играеш с Майкъл Джордан, трябва да бъдете смели. Така че ако искате нещо, просто отидете и си го вземете. Той е там. И ние, менторите и хората, които вече сме го направили, ние искаме да го дадем на хората в повечето случаи. Но знаеш ли, много малко хора питат. И то, и то. Обаче качествените въпроси... Да, да. Обаче за... Питаш качествените въпроси, трябва да се потрудил. Трябва да имаш нуждата от информацията. Тя нужда така да го задеш. Точно така, Където трябва да се потрудил. Как да постигна финансова свобода? Въпрос отворена врата. Да. Дома си говорим 15 000 часа. С Еми, това да, нещо. да, няма, няма, смисъл. И най-ценното нещо. Когато дадеш първата вноска, когато дадеш тези 7500 и когато знаеш, че след 6 месеца трябва да дадеш още 7500, какво правиш тогава? Сега ще сега и изведнъж, изведнъж ти отиваш в магазина и не купуваш маратонките за 420 лева. Купуваш от декатлона за 20 лева. Защото то ти, и особено ако си такъв човек с чест и достоинство, който той, той трябва да ги даде тези пари, изведнъж ти си, опа, наближава крайния срок. И, и изведнъж приятели ти казват, абе, искаш ли тази вечер а, да, да хапнем в а, хепито и после на дискотека? И ти знаеш, че това ще е 100 леа. Да. В добрия случай. Минимум, и ти си такъв, а, а, а искате ли вкъщи да, да гледаме за мундата? Нещо от замундата. И те, е, ти си обаче смотърняк, и ти си, обаче това столя. Е и те и 100 лева, те са процент. Един мой клиент казва в началото, колегите ми базикаха с мене, че аз имам намазан фили, а те обядват на заведението до, до офиса. Сега ви казвам, аз имам 7 апартамента, а те се още обядват до офиса. Да, ще ще още по-яко, ако беше купил заведението. <laughs> Ама да. То това случва, човек. Ето този телефон струва 3000 лева. Да. Този телефон е. Доста подобен с телефон, който струва 500 лева. Нека си кажем истина, сега. По-хубав е, видеото е по хубав бла бла, бла. Окей, okay, ако го използваш за работа, съгласен yeah. съм. Аз затова съм си взел просто най хубавия телефон, който може да се купи с пари. Обаче, ако това просто е телефон, за 500 лева, може да вземеш сходен телефон, и разликата... Окей, okay, нека го сложим 1000 лева. За 1000 лева, сигурност можеш да вземеш доста сходен телефон. И разликата от 2000 лева, може да сложиш епо. И това е. Ако искате да инвестирате, трябва да станете собственик. Спрете да четете книги, станете собственик и тогава четете книги. Защото когато си собственик и когато трябва да платиш парите, и когато ти бие сърцето, тогава всяко изречение от книгата, то, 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 то се впива, се просмуква, то става част от ДНК-то ти, защото ти трябва. А иначе хората го правят наобратно. Те четат стратегии и така нататък. Най-ценната стратегия е просто да се появиш. Just show up. Вземи no, един имот, и ще намериш начин как да го изплатиш погар. Не е имало човек на света, който да не е намерил начин. Стига да е действал разумно, нали? Да Ма, разумно, неразумно нещо е станало. Може да се е прецакал, обаче е научил много повече. Накрая е бил много по-добре като знания и умения, отколкото в началото. И аз, си, аз срещам непрекъсто с възрастни хора. И това много ми помага. Нито един възрастен човек, нито един, нито един, нито един, не ми е казвал, Ех, как се предсаках, че ги взех тия имоти едно време. Да, да. Никой, никой, никой ти чува ли с някой възрастен? Каже, как се предсаках, трябваше по-често да, да... Да живея да, добър да, живот. Да, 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 да разпускам, да, да разпускам с приятели. Не, всички казват, добре, че взех този имот. Благодарение на него в момента... Съм създал своя примерно, за рецепта. Съм направил това и онова. Никой не съжалява, че е взел имот. Няма такива хора. Аз, между другото, до сега нямам нито една загуба от имот. Нито една. И за това толкова много ме кеват имотите. Защото те пазят главницата. Брутално. Да. Уорън Бъфет. Никога не губи пари. Няма, няма да ти задам повече въпроси, защото времето е напред. Да, е много бързо за последните да. Два. А, за, да го направим последното едно. Добре. Ти си избери да... коя да не разкажеш? Най-готината си сделка? Най-кофти сделката си? Или най- нещо комично, което е свързано с инвестициите в имоти? Фриста. То повечето неща са комични. Взехме сега наскоро един парцел, на който има газостанция. Оказва се, че много трудно се маха газостанция. <laughs> Също така на парцела има цигани, които са си направили Като... там някакво тържище. Да. Оказва се, че не е лесно да ги махнем. А... Огромна част от сделките са ми с проблеми. Защото там се правят парите. Ама те за това са... За Змусъл... това, е, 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 да. тези, това цената е такава. Ще разкажа за първата ми изделка, защото знам, че огромна част от хората искат да разберат как съм започнал. Защото сега да обяснявам, нали, как там колко е РЗПто и колко съм невероятен инвеститор Или и така как нататък. Или как се цигане. Да, това за щастие не го правя аз. Но <laughs> а, според мен... А, знаеш ли какво? За първи път... Ексклюзивно ще, ще кажа при теб една сделка, която в момента я правя, защото достигам до доста хора и много хора ми казват, Юли, не ни казвай и, казва и за големите сделки. Кажи ни за немалка сделка. Как може да го направим и ние, нали? И аз не искам да става така, че аз се фукам, защото реално погледнато това е следствие на 23 години. Та, в тази сфера, нали? Да. Та брял и кипял в тази сфера. И следствие на много тъпоти. На много тъпоти. В момента правя едно таванче на родителите ми, което е 8 квадрата. Шомов е забъркан 110%. А... Той обича един YouTube канал, Never Too Small. Не мога да кажа все още за това, но Таванчето 8 квадрата има си... Чакай, ти го покажа, човек. Таванчето 8 квадрата, там го действаме с, с друг мой приятел. Не, Шон Шон вправи един момента моят апартамент, който а, сме си поставили за цел да стане едно от най-готините Airbnb-та в София. Защото до сега не съм бил в Airbnb-то и много исках да влеза и в Airbnb-то, но... Но чак сега започвам там и Шомов там действа. Секунда да ти покажа таванчето. Е брутално. 8 квадрата е таванчето. Има си собствена туалетна. Легло. Гардероб. Има си нали, туалетна с баня. Е, как точно сега не мога да намеря, имам хиляда неща. Така, че като един истински мъж не мога да правя две неща едновременно. Оп, добре. Близко сме. Ето го. Това. Ако може някъде да се види. А... Аз мога да ви го и пратя. След това. Може да ми го... Да. В таванчето е 8 квадрата. Той е на родителите ми. Ти ще може да го монтираш към видеото? Okay. Беше, беше скосено. В единия край беше 1,90, в другия край беше 60 см. Вдигнахме покрива на сградата, тавана вдигнахме. Това струваше 2500 лева. След което стана 1,90 навсякъде. Направихме вътрешна туалетна с баня. Там Бобре се вижда. Изглежда, да. Изглежда. Благодаря. Там а се а вижда. го към видеото. Направихме, сега слагаме нали, мивка с кухненски е има, ще имаш пералня, ще имаш а, перални с ушилния всъщност. Ще имаш... Но 8 квадрата. Да, ще имаш абсорбатор, котлони, малка кухничка, горе-долу, малко по-малка от този плот, а, диван, който става на легло, персони половина, малко гардеробче, имаш всичко. В банята имаш прозорче, имаш и вентилаторче, както видя. Имаш абсолютно всичко. Мисля да му взимам 250 лева в красно село се намира. На две минути от а, метрото, мога да му взимам и повече. Родителите не живеят в нашия блок, аз имам таван. Така ли? Да. Ами, супер! Защото аз съм в Кръсъл в, в ЖК Славия, точно а, на, на две страна. минути от другата да, страна да, да, на булевара, точно срещу 6-то районно. Да. Да, близо е до общината, на две минути от а, метрото е. А целият ремонт ми излезе. 10 000 лева, при положение, че аз не съм пипнал абсолютно нищо. Друг човек го прави, друг човек ще го отдава. Оговорката ни е 250 лева найем, 200 лева а, да са чисти след данъци да. за мен, той слага таксата отгоре към наймателя да. и така нататък. И всъщност 200 лева чисти са 4 години избиване на таванчето. На да. този таван, ако го беше видял преди това, щеше да паднеш. Исках да направя сделка, с която да покажа как всеки може да го направи. Знаеш какво много се изкефи? След като направих това нещо и го споменах в менторската ми програма, там където казаха, че са, че казах, надеха. че са моите хора, всички се надъха. И едно момиче на 22 години направи същото нещо. Става на родителици и сега го дава под найем. И мен това супер много ме кефи. Аз супер много се кефа на чуждия успех, когато другите хора успяват. Това ме това ме зарежда. И аз се виждам колко е щастлива, защо? защото аз се разпознавам себе си в нея и знам когато си на 22 години или на 18 години, или както аз започнах на 16 години по неволя. Мен просто ми трябваха пари за компютърния клуб. А, да. и, и, и как можеш да промениш напълно живот си начина си на мислене. Други хора в менторската програма започнаха да го правят и казаха, чакай малко. И започнаха вече, кой има таван в София? И се оказа, че доста хора имат таван в София. Или мазе... И това много ме кефи. Всъщност, още по-смешното е, че никоя друга сделка от найем няма да ми прави 25% възвръщаемост. <сък> И това е най естествено мащаба е, Но... е доста по-различен. Да, нали? Обаче, защото аз гледам да, да влизам в сделки, които са над милион. Обаче, исках просто да покажа, че всеки може да го направи. 10 000 лева струва, абсолютно всичко вътре, заедно с парите за човека, който ми го прави. Той ми е приятел, той е брокер, между другото, просто е и майстор и се кефи на това нещо. Аз му да. дам много хубави пари, той си прави много хубава печалба отгоре, той е супер доволен. Ако човек сам си го направи това нещо да го направи за 5-6 хиляди лева Ако е сръчен, и може да си го направи сам. И има желание да се занимава с това. Да, така че. А... Искам с нещо практично да завършим, вместо да обяснявам да. Там колко съм велики и така нататък и да казвам сентенция нали, за, за живота. А, аз ще кажа сентенция. А, добре, окей. Ти, ти ще завърши, значи, твоето величие, но ти имаш таван. Не го използваш. Ползвам го. Пример. Задоволявам се, месловните. Пример, окей. Но... Имаш, ти имаш някакъв таван. Или Иван има някакъв таван. Не го ползвам. Аз му казвам, Ванка, взимам тавана дай да събереме и някакви пари, ако искаш да си ги разделиме, 6000 лева, аз ще го направя, аз ще го отдавам под найем и ще си делкаме печалбата. Научете се да пускате така наречените мафиотски оферти на хората. Благодарение на това дължа огромния си успех. Когато ти пусна оферта, на която няма как да устоиш, на която да се чувстваш глупав, че ми отказваш, ето така се прави успеха и така се правят невероятните партньорства. Защото ако ти имаш таван, който не ползваш, е пълен с бокуци и аз го ти кажа, знаеш какво? Искаш ли, ти ми даваш тавана, даваш ми 5000 лева, аз давам 5000 лева и си делкаме по 150 кинта на месец. Ти не се занимаваш с абсолютно нищо човек. Когато няма наемател, аз от моят джоб ти ги плащам тези 150 лева. Ти дори потребителски кредит да вземеш носката, ще покрия тия пет бона. Ти, ти, какво си казваш като собственик в този случай? Ти си казваш, аз това това никога нищо няма направя с да. него. 150 лева, чисти след данъци, това са ми 1800 лева. Пет бона ще ги избия за 3 години и след това това ще продължи за винаги. Ми ти трябва да си идиот, за да не се навиеш. Ако не се навиеш, ти трябва, другия, който е дал оферта, трябва да се чувства а, богопомазан, че не се е навил и си казва, да. Добре, един идиот по-малко. Супер. Познах го рано. Да, а има много такива хора. <към> има много такива хора. И това, което правим на събитите в менторската програма, хората се свързват и си казват: Окей, този човек има това, аз имам това. И започват да правят колаборации. Аз затова обичам да ходя по семинари, защото там виждам хора, които са готови да платят за нови знания. Да. И се да е много приятно, да. Там, няма, там ги няма хейтерите. Е, да. е, никой няма да плати, никой хейтер няма да плати пари поради две причини. Няма да, да прави богат. Първата причина е, че не вярва в това. И втората причина е, че няма пари. <съща> Има за цигари, обаче няма и за развитие. Ве хейтерите нямат пари. Имам при... Не го казвам като нещо, то е факт. Всеки човек, който отделя от живота си, от времето си, за да пише негативни коментари за хора, които не познава в интернет, той няма пари. Забравил е за мечтите си и живее на много тъмно и непрогледно място. И аз много се радвам, че през годините аз и екипа ми сме били лъч светлина за тези хора, защото това са хора, които са на едно много тъмно и негативно място. И много от хейтерите ми през годините се къмвъртват в най-големите ми фенове. Между другото, сигурно 20-30% от менторската ми програма в момента, което е най-добрия ни продукт, са хора, които са ме мразили в червата си ако силно мразим някой, можем да научим много от него. Защото иначе нямаше как да го мразим. Има причина. Точно така. Има причина. Да слагам ли края? Да. Качеството на човек се определя от количеството риск, с което може да живее комфортно. Очаквайте следващия епизод. Надявам се да съм с по-добър глас.